Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. На посещение в град Елхово бе доктор Георги Стефанов, регионален координатор на движение България на гражданите. Ето какво сподели той пред нашата камера. Доктор Стефанов, каква е целта на посещението ви в град Елхово? Целта на посещението в град Елхово беше да се запознаем с нашите симпатизанти, да разкажем за идеите и за целите на партия България на гражданите и да се започне изграждането на местна структура на тази партия в град Елхово. Каква е основната платформа на партията? Платформата на партията е да изграждаме и да утвърждаваме гражданския модел на управление на страната. Смисълът на учредяването на тази партия, както и създаването на местни структури е да все повече хора да чуват гласът на истината, гласът на гражданите, които искат промяна. Смисълът на утвърждаването на тези структури по места е да все по-активно да се намесваме в политическия живот и естествено да се утвърждаваме като бъдеща политическа партия номер 1. Какви са очакванията ви за предстоящите избори следващата година? Естествено, че изборите са един сложен процес, в който всеки ще покаже своите възможности и своите сили, но надявайки се на честни избори и на открит диалог с обществото, ние вярваме, че ще бъдем политическа партия номер 1 в предстоящите парламентарни избори. Къде могат хората от Елхово, които искат да бъдат ваши членове, да се впишат в партията? Все още в град Елхово нямаме изградена структура. Тя тепърва, както ви казах, се изгражда. Ще се опитаме да направим свой офис в нашия град, в град Елхово, но искам да насоча всички наши симпатизанти, приятели и бъдещи членове на движение България на партията да се обръщат към нашия офис в град Ямбол, който е на улица Николай Петрини, номер 37, както и да се обръщат към нас в нашия фейсбук профил, както и на страницата на граждани.bg за всички въпроси, търсейки отговор на тези проблеми, които ги вълнуват. С удоволствие и с радост ще посрещнем всички симпатизанти в град Ямбол в нашия офис. Благодаря ви. Благодаря ви аз.